Добър ден! До края на деня облачността над страната ще е значителна. На много места, главно в Южна и Източна България, ще има слаби превалявания от дъжд. В низините ще бъде мъгливо. Ще остане топло за януари с максимални температури от 9 до 14 градуса. В местата с трайна мъгла термометрите ще показват около 5. Над планините ще бъде облачно и мъгливо. На много места ще вали дъжд, а над 2000 метра валежите ще са от сняг. Ще духа умерена по високите части временно силен вятър от юг-югозапад. Максималните температури в планинските ни курорти ще са от 2 до 9 градуса. През следващите дни до събота преносът на въздушни маси над страната ще се задържи от юг-югозапад и той ще поддържа времето сравнително топло за януари. Ще е облачно в равнините и мъгливо. В четвъртък на места, главно в Южна България, ще превалява слаб дъжд. В петък от югозапад валежите ще се активизират и в събота вече в цялата страна ще вали дъжд, а в планините валежите ще са от сняг. През нощта срещу неделя от северозапад ще проникне студен въздух и по високите части дъждът ще премине в сняг. В неделя валежите временно ще спрат. Ще има и разкъсвания на облачността, но вечерта и през нощта срещу понеделник от юг отново ще завали. В началото на следващата седмица валежите ще бъдат повсеместни, на места значителни. Ще се усили вятърът от североизток и с него ще започне да нахлува студен въздух. Температурите ще се понижат. В Северна България и по високите полета ще превалява сняг, а в горно-тракийската низина и по Черноморието валежите ще са от дъжд. Такова време ни очаква. Останете с програмата на Нова хубав следобед.